Важно е колко ще изкарате, а не колко мечтаете да имате. Да, два часа. Аз съм 4, реалистично съм се оценил. Имам 3. Този и още един или... Не, получава се много лошо, защото сега имаме 2 часа. Много малко време, да. 2 часа и няма как да изкараме 10 точки за 2 часа. Ами, я да видим. Аз нали ви казах? Вече... Казах... Или да се намалят точките, да. Има два варианта. Или да се намалят точките за оценки, или пък да се дават повече точки. И аз казах... Ако искате двата едновременно, мога ги направим. Да. С една изказване мога да има шестица. Но ако е хубаво изказване? Вие сте свикнали така. За едно изказване пише шестица, след това свобода. Значи мога да давам 4-5 точки за много хубави, така, къв си? Аз участвах на единия дял, нямаше ме почише ли да трябва да се оправя оценка. Може да дойдете в час за консултации. Е, аз на него съм обяснил, той ще ви каже. Не, когато искате, обаче времето, нали, напредва. Днеска е втори? Часа. В сряда се консултацията. Който, вижте, има основателна причина и не го задоволява оценката. Основателна, отсъства, е болнични и така нататък. Не просто, защото не е идвал. Така. Значи такъв човек има право да дойде в час за консултации с изводи по темите, които са от този цикъл. И аз ще ги видя и може да се прави оценката. Хайде сега, каква е при вас темата днес? Кой значи за другия път ще бъде, кои за мен са другите? Кои за мен са другите? И не получи цива. Кои за мен са другите? Кой желая да си каже, да си съобщи изводи? Ние сме не това вашия клас по втория цикъл, да не съм направил грешки в някакъв. Някои хора имат по 10 точки вече. Да не сте намерили тефтера, да не сте ми го намерили. Не, това е начинът, който е начинът винаги се пише. Е, вижте го по първия срок. Да. Ами ето... Доста хора имат... Да, хайде сега заповядайте. Много малко време има, да не го губим. Кой иска? Каквото е открил там, осъзнал. Изводи? Да. За коя? Тяло ли съм аз, преди всичко друго и да човек?
Ми това не беше ли минало? Това не го ли четохте тогава? И то това, ако не сте го чели, четете да чуем. Кой за вас? Кой за вас? Аз представлявам моя бил. Аз ти. Точно това, какво казахте, сте писали? По каква точка? Ми точно има ли това е тая тема? Ей, мен ме съмнява, че тая тема миналия път сме обсъждали. За коя? Ми, кой съм аз? Ние никога не сме обсъждали с теми. Казвам, забавете следващия път. Да, си имам предвид, когато сме имали час. Не, кой съм аз? Хайде тогава, точно от тази тема си. Това съм писал тук. Точно от тази тема. Какво за много тяло? Значи човешката същност е единство на тяло и душа, която се потребна свърска на тези две сили. Всяко от тях се проявява и става респективност, като в пределите и се ражда активност. Общо след това състояние на жизненост. Например, да обърнем внимание на тялото и да имаме вкуси от тялото. Както вече знаем, то е израз на изразимата по друг начин воля за живот. Всяка воля намерила своя живота в тялото е индивидуална, т.е. получава потенциал и интензивност, капацитет. Също така волята в този смисъл е нещо природно, едно, никой не може да променя по свое желание. Добре, някой друг желае. Някой да ни каже, нямаше време да си изкарам точки, ето сега имате време, не ли? Хайде. Може би, че не сме сега трябва да си ясно. Е, добре, е, че не как? Че ми сам да кажеш кой е? Кво? Да, заповядайте. Значи, кой съм аз? Да. Значи, това е въпрос, който всеки човек се задава и търси при живота, обаче това е един от най-трудните въпроси, на които точно как да разберем кои сме, е много трудно и преценката на човека за себе си е много сложно нещо и тя се тя е събирателна от това, което мнение, което ти сам е за себе си, това мнение, което други хора мнението, което ти би и това, което ти искаш да бъдеш. Всеки е необикновен по външи или по характер и по душа. Това обаче не прави нищо повече от другите, защото всеки се притежава, всеки човек трябва да приеме такъв, какъвто е. И въпреки, че имаме недостатъци, когато не намерим, не да се мъчим да ги променим, но хората, които са намерили вътрешната си хармония и тези, които са открили плюсовете и се харесват вътрешно, са всъщност по-богати от тези, които са привличат да вършат. Всяко случка и с всяко предизвикателство ние научаваме по нещо повече от това, че сме ние. И всяка личност се изгражда точно от тези характерни работи, които се случват на всеки човек сам по себе си. И те остават, нали, след в съзнанието и подсъзнанието и се формират да не изрежи сега. Това ли беше? Да. Ей, той прави някаква глупост, вие му се радвате, възхищавате и така. Той казва умни приказки, аз съм забелязал колкото по-умни неща казва, толкова по-малко внимание му обръщат. У нас типично нещо. Не, да, това е типично за нас. Който прави глупости, винаги е предсъставност. Харесват го, обичат го, они, който прави глупости, простоти и така нататък. Тя е в реакция на най-високо
Чакай малко, да. Само друго. Значи според мен всеки трябва да се чува себе си и винаги има нещо за това, защото ти винаги се стремиш да стигнеш нещо повече и да стигнеш някаква вътрешна хармония с така. Точно така. Някой иска ли да каже нещо? Да. Да, би ли могъл някой за един неща да... Много е по-силно е! Много е по-силно е! Би ли могъл да достигнеш това, което се издава от сега? Аз ти ще ми за мексикация целата. Значи има много цели, когато ще достигнеш много, каквото може, в смисъл, ако си гледи, когато няма да станеш културист. Обаче, ако имаш, моля да си разбираш, какво сме и сила... Може да ходиш на параолимпийски игри. Да. Да. Ако имаш някакви физически ограничения, не да. Стане толкова много. Заповядайте. Право. Някой друг, ако иска. Вие чували ли сте такъв процес на личностна идентификация? Какво ви говори така дума, такъв израз? Е, такова понятие, личностна идентификация? Изобщо идентификация. Този въпрос, кой съм аз, е в основата на личностната идентификация. Да се... Идентифицира човек, какво значи? Някой друг, ако нещо е забелязал, важно е така нататък. Мене да има на проекта, ще показа нещо там за човек, всъщност, че може да бъде друг три начин. Медия, което имам за себе си, медия, което продуктира за мене, защитите, които искат, смисъл това, което искат. Да, това, което искат. Да, да. Това е така, да. Това го оценяваш като важно. Обаче, вижте сега, за всеки човек, за всеки човек обаче едно от тези трите има различна важност. Като, нали, това пак зависи от личността. Най-важно, от дадената личност. Да, да, знаеш себе си. Защото ако те интересуват...
Ако те интересува само собственото ти мнение, не знам дали... Ема слушам всичко. Аз ти казвам, че не зависи от... Това казвам, не знам кой философ беше това. Аз съм чел. Ницше ли, не знам. Не, беше Ницше. Темата е огромна, така че някой, ако е забелязал нещо друго... Ими те казаха най-интересните аспекти от темата. Е. Те правят един такъв малък подстъп към проблемите, нали? Те си стоят проблемите, всеки трябва да ги решава за себе си, да намери задоволяващо го решение, което пък именно е предпоставка да бъдеш наясно със себе си. Личност. Ако кажа аз примерно, че положението с това така наречено личностно начало в нашето общество е крайно тежко. Хората не разбират какво означава да си личност. Не държат на личността у себе си. Ето това, което аз самосъзнание, което се включват твои преценки, убеждения, идеали, ценности и така нататък. Всичкото това у нас изобщо, точно на това, масовия човек изобщо не му обръща внимание. Само като се доближи така малко до такива въпроси, те му се виждат крайно неприятни или пък излишни. Аз имам чувство, че ние се обединяваме, в смисъл повечето хора нямат собствено мнение, нали, нямат, това показва, че не знаят кои са, смисъл. Вид, приема се някакво общо мнение и всички вървим заедно на някъде. Вие показвате смисъл. Като стадо на някакво такава. Та, мисълта ми, въпросът ми към вас беше, има, как възприемате това? Има ли наистина една такава опасна тенденция? Ние сме общество, в което индивидите не съзнават огромния смисъл на личностното у самите себе си. Да, кажете. Е, добре, как се чувства, ето ако сте го забелязали, как се чувства един човек, който има съзнание за себе си като личност, с достоинство и така нататък, в едно общество, в което тъкмо личностното съвсем не се цени? Всеки, ако беше някаква отделна личност, той щеше да се интересува едва ли не само от себе си, от собственото си мнение и така нататък. И може би постоянно щеше да има някакви конфликти или знам как да се изразва. Имам предвид, че малко или много това не е в природата явно, щом съществува като... щом съществува в реалния живот. Така, добре, закажете. Значи хората си да познават тебе и по-доброто от тяло. За това, което вършиш, напълно с моите сусове, защото ме време да скачаш, да правиш това е по-лазно от ти си лично. Колкото повече неща може да бъдеш в този живот, става по-рано. Това хора почват да се ценят. Но
това е нас, който е създаден нас. Истинският нас на Земята беше това душата. И тя е заведена от тялото. Шейх, не го прекъсвай, нека. Това е ясно, което може да правиш. Ако кажеш на друг малко трудно, защото това е смъртно да се прибора, но трябва да умеш това, което трябва да бежа. Да знаеш, че трябва да можеш да слушаш някакво. Така тяло сега, като както ви казах, тук една черупка, слушата, това го връща когато тяло чуждата шанса на всички своите хибрите деца, може да се създадеш в атмосфера, да бъдеш от така, да създадеш атмосфера, да създадеш това, да направиш контакти, може да те радва с това, да бъдеш безумен, да може да бъдеш, ако не се спрят, да може да бъдеш, да играеш тези на хора. Това това съм по примери, говорим, че реално за себе си, който е това, да ти се спокава, това, което ти не си знаеш, това е това, което ти не си говориш. А по цяло просто бил този опит, който така да кажа, това е просто цяло обективно, но може да го заплати нещо, така се усили и може да се отшапва. Ако човек бяха да се заражда, може да се следа въпроса, как тогава ти е живот човек, може да се научи да пее, да рисува, да танцува, а пък да се прави нещо специално за друго. Това вече е това, че тялото може да научава, да научава това на светлата. Що? Тъй като това се трябва само по чурка на душата. Аз пък мисля, че понятията личност и общество са много могат да върват само заедно, защото ако нямаш обществото, то тогава нямаше да има смисъл на понятието личност. Защото ако си сам, какъв е смисъл от твоята уникалност? Докато, когато си в обществото и си личност, защото всеки в наше време може да се идентифицира по някакъв начин. Всеки фермер в Америка би казал, аз съм американец, ето аз съм личност. Приятно. Обаче всички фермери в Америка са като него и никой с нищо няма да принесе за развитието и на обществото и няма да развива и себе си. Затова личността, това означава да си уникален, обаче не да си аутсайдер, не да си откъснат от обществото, а да се удостоверяваш твоята позиция в обществото и да не се поддаваш на всякакви влияния и също така да не се опитваш да налагаш твоите мнения и твоите възгледи върху други хора. Защото това винаги в човешката история има някакъв стремеж някои хора да налагат своето мнение, своите закони, своето виждане на други хора. И това винаги завършва зле и всъщност това пречи на прогреса на обществото. Това са спънки в еволюцията на човешкото. Неща като колонизацията, като фашизма, като комунизма и така нататък. Те пречи на естественото развитие, еволюиране на обществото и според мен това да си личност в днешно време означава ти да се слушваш в това, което другите имат да кажат, да наблюдаваш другите, но също така ти да устояваш твоята позиция и да си постоянен в това отстояние. Не в един момент да стигнеш за нещо, а в следващия момент да се отречеш от него. И тая личност и общество са две взаимно свързани понятия и едното съществува само заедно на другото. Аз искам да кажа нещо. Може ли по-малко да кажа? Това е това, което ти каза. Той каза, нали, че тялото ни учи много неща. Ние може да се представим като различна личност навсякъде. Смисъл, ние хората имаме тази възможност. Имаме хиляди маски и в един момент може да си спортист, в един другия момент да си бизнесмен и така нататък. Той каза, че истински аз си остава само за теб. И на мен ми хрумна добре истински аз, не е ли съвкупност от всичките тези, да ги наречем, лица, които може да имаме. В смисъл, истински аз не е само един.
За, поне така смятам. Той е съвкупност от... Кой? Всички други, които... Само един. Аз мисля, че е само един. Всички това всъщност тия, те деца прещуваш си, ти се прещуваш. Това се правиш там, това, което искаш също. Да, е точно това си ти виждам. Да, обаче, щом го умееш. Да, обаче, това не е. Да, но го умееш, че се мъчиш. Това е което ти мечтава. Да. Което искаш. Което искаш да си, а не което всъщност си. И хората. Да. Четири тима. Не надо ли как се изкарва?
Ако искам аз, не да бъдеш тази две точки, ми трябва ще купиш тишията. Аз тук забравя да това искам, това ще обрана на почетата. Аз сега тя говоря. Това е това отделен тяло, не? И на това да изкарам 4 птици за годината, може да се боря. Може да. Айде, виждам. Виждам.